Къде е катеричката? Къде е катеричката, тати? Филип, къде е катеричката? Това да я видим. Там ли? Той знае по-добре. Той сплаши ако. Охо, къде отиде? Слизай долу! Кажи да слиза долу! Къде е катеричката, тати? Горе ли? А? Я извикай да дойде пред тебе. Катерички! Хайде! Кати! Хайде викай, тати. Той ще правим, ще извикаме ли сега? А? Искаш, че той иска от по-високо да я види. Кой протяга ръчички към катеричката? Къде е катеричката, тати? Къде? Дай целувка на катеричката. Дай целувка. Долам бизу. Але керой. Керой. Муа, катерички.